Здравейте, аз се казвам Калина Монкова. В момента съм младши програмист в фирма Smart IT. Започнах своето обучение в софтуни през октомври месец 2015 година, като в момента все още продължавам да уча в софтуни. Знанията, които съм придобила от софтуни, които ми помагат в текущата ми работа, са абсолютно всичко, което съм научила като материал до момента. Плюс тимворка ми помогна страшно много, защото пак създава една, макар и умалена среда на работен екип и позволява да работиш с други хора, да четеш друг код, да се опитате да се кооперирате и да работите върху дадено нещо. Също така проверяването на домашни, защото то също е опит върху това да можеш да разбираш, да четеш и да работиш с чуж код. И това е. Първите си приятелства и запознанства в софтуни завързах на тимбилдинга, който беше организиран при приемането ми в университета. Беше изключително приятно и весело познанство. С большинството колеги, с част от тях все още си пишеме, виждаме се от време на време, говориме си когато се срещнем в университета. На хората, които кандидатстват в момента в софтуни, бих им казала, че си заслужава да опитат. Ако наистина имат желание да научат, има от кого, предоставим се пълната възможност, ще се сблъскат с други хора, които като цяло имат същите интереси, същите цели, същите стремежи, винаги има кой да им помогне. Просто това би било наистина добро решение.